Здравейте, аз съм Драгоница. Добре дошли в моя канал. Днес ще направя таро послание за зодия Стрелец за месец февруари, в месеца на любовта. Ако резонирате с посланията, които ще чуете, можете да, и ако се интересувате всъщност от лична таро сесия, може да откриете повече информация в описанието на това видео. Стартираме. Както винаги си изтеглям 6 карти и да видим какво се крие като послание за зодия Стрелец. Така. Стрелци, този месец ви очаква една много голяма динамика. Дали е в резултат на развитието на взаимоотношенията, в които сте. Партньорско ми излиза между другото четенето, романтично, бих казала. Ам, Може да има някаква доза напрежение в началото на месеца, защото виждаме кулата, която означава конфликти, разруха. Не се плашете обаче от тази карта. Много пъти съм казвала, няма страшни карти в таро. Това нещо просто като нужда е назряло и наистина не трябва да ви плаши, защото какво се случва? Конфликт, в който се изясняват някакви неща, всичко става на прах и прах, но в крайна сметка това е едно ново послано начало, нова основа, която може да се стартира, може да започнете да я градите наново. Имате нужда в отношенията от това пространство. Така че, може би просто и през вас, така, през огъня, има някои неща, които, както се казва, огъня може да боли понякога, но и много красив. Така че, нека да оставим на този конфликт да бъде конструктивен за вас и градивен и всъщност не го избягвайте. Даже напротив. Не отлагайте нуждата да изговорите някакви неща, които в момента блокират вашата енергия в отношенията. Оставете се на това нещо, минете през него, след това се посъберете, изметете, ако има някъде прах или нещо такова и влизате в енергията на влюбените, което означава, че вече всякакви неща, които преди са били като блокажи и като спирачки към това вие да сте в добър синхрон и в баланс във вашите партньорства, сега ще са изяснени и ще се усеща лекотата, разбирателството и някакси вече нещата минават на друго ниво. Тези ситуации наистина много ви помагат да израснете личностно, енергийно и духовно. И да оцените наистина кое е вашето нещо, което искате да прожектирате в отношенията от сърцето си, а не в страха си. Или да не изгубите нещо, или да не направите нещо погрешно, или пък да изтърпите нещо, което не е за вас. Така че от тук насетне, след може би първата седмица на февруари, към средата, вече ще имате много поводи за усещане за подкрепа, случване на нещата, дори тип от празнуване. Може би към средата на месеца може да направите някаква романтична среща с партньора ви, да си прекарате малко време заедно и да отпразнувате неща, които са били... да отпразнувате малките неща. Малките големи неща. Тези, които дават смисъл на живота. И след това, разбира се, неизбежно е всяка промяна и всеки нов наратив ни тества в един момент дали си помним границите, дали знаем каква версия на себе си и какъв имидж искаме да прожектираме, пак казвам, в отношенията и външния свят. И ще имаме тази възможност, защото промяната, както във всяко едно направление в живота ни, първо е фазата на осъзнаване, конфликта, кризата, катарзиса и след това вече започва да се случва. И ние вече живеем спокойно, че сме преминали през тая фаза на промяна и че всичко е наред. И в един момент ни тропа на вратата и казва, да проверим само тук дали се сещате какво е важно за вас и дали отстоявате вашите граници. И всъщност това са картите седмица, жезли и шестица пентакли, които говорят за това, че трябва да ги показвате границите, за да може хората да ги виждат постоянно и да ги напомняте. За да се случва това, трябва да си ги припомняте на себе си абсолютно всеки ден.
и да не се страхувате, че по някакъв начин това няма да бъде градивно за отношенията, даже напротив. Няма нужда от криене на някакви истини, на вашите истини, които ви дават спокойствие и мир на душата и които всъщност определят по какъв начин ще ви се случват отношенията за в бъдеще. Също така имаме един мини съвет за стрелците. Много огън има във вас, както винаги. Няма лошо в това, но понякога, да кажем, че този огън превзема всичко около вас. Има моменти, в които този огън трябва да се гори само във вас. Тоест, не ги изгарите всички хора около вас и не си намесвайте толкова много енергията в техния живот. Не го превземайте, не ги обгръщайте тези хора с нещата, които всъщност са потребни на вас и на вашата личност и на вашия дух. Осмица жезли ми говори за това, че е хубаво от време на време да се измесва фокуса от общото към навътре и да се фокусирате върху това какво ви движи на вас напред, да се обърнете към себе си, да намерите отговорите на това, по какъв начин фокуса към вас самите всъщност помага на това отношенията да се развиват по-спонтанно, а не контролирано. И виждам как всъщност тази ситуация може да ви оставя с усещането, че се чувствате като жертва понякога, за това, че примерно трябва да минете сами през нещо, чувствате се неподкрепени, не виждате начин как нещата ще се случат, ако действате сами, а не в партньорство по определена задача. Но в крайна сметка знаете, че това е временно усещане и че в много голяма част от случаите, в които сте били в такава ситуация, всъщност резултатът е бил позитивен. Така ще бъде и този път. Виждате, че последната карта, с която пояснявам, е шестица жезли, която говори за успех и говори за това, че ето виждате този рицар, връща се от битка, победен и трудът му е оценен от заобикалящата среда. Така че главният съвет за месеца ще бъде баланс в отношенията, заявка на границите, добра комуникация и малко връщане към себе си, пространство, което си да дадете да свършите някакви неща и не без нуждата да се копчвате в идеята, че всичко трябва да правите заедно и това всъщност ви води до успех. И така, това беше таро посланието за месец февруари за зодия Стрелец. Знаете, че картите дават съвет и посланието е някаква посока за вас, но в крайна сметка изборите винаги са ваши. Имаме свободна воля, така че следвайте пътя на душата си и до следващия път.